Все още не е ясно как ще работи механизма за подпомагане с 25 стотинки на литър гориво при зареждане на автомобил до 50 литра. Това е и едно от притесненията на Венцислав, който е собственик на малка бензиностанция. Проектите се зареждат на нормална цена, продават на поддоставната и после чакат парите от държавата. Не е ясно на автомобил, на човек с шофьорска книжка. Кой ще следи дали вие днес идвате при мен, зареждате 50 литра, утре отивате на друг обект, зареждате 50 литра. По думите му, малките бензиностанции няма да могат да изчакват с месеци изплащането на помощта от държавата, ако тя се бави. Безумна схема, която сметнато това нещо по броя на автомобилите, това са и не 35 милиона на месец. От Българската петролна и газова асоциация приветстват предложението и смятат, че то е изпълнимо, но също имат притеснения. Затова поискаха отговори как на практика ще се реализира идеята. Към настоящия момент при нас също има много въпроси, за които не можахме да получим конкретни отговори, защото вариантите са различни. Но 50 литра помощи на физически лица под формата на стотинки на литър до края на годината е рамката, която е очертана със сигурност. Министерството на финансите са достатъчно наясно с всички припъни камъни, за да ги избегнат. От асоциацията са категорични, че мярката няма да доведе до спекула в цените на горивата. А според клиентите, отстъпката от 25 стотинки на литър е крайно недостатъчна. Бранша показва достатъчно сериозно отношение по темата цена и определение на крайните цени за потребителя. Не говорим само доколкото аз разбрах за дизелово гориво и автомобилен бензин. Говорим за пълния пакет от автомобилни горива. Тъжно ми е. Ако може в 50-60 стотинки, ще го приема весело. Трябва да се върнат цените, които си бяха в началото, нормалните цени. 25 стотинки са само 12,70, което за 50 литра. Тоест крайно недостатъчна. Все още не е ясно и как ще се контролира ограничението за зареждане до 50 литра. Държавата и бизнеса продължават обсъждането на вариантите.